Това е единственият в света напълно запазен храм на Кибела. На 22 април 2007 година, след проливни дъждове, част от скат в Балчик се свлича. Местни хора забелязват странна зидария. Когато археолозите пристигат, остават без думи. Откриват храм, запечатан във времето, датиран точно с надписи от 280 година преди Христа до 400 година след Христа. Това означава, че светилището е функционирало почти 7 века. Уникалността на храма. Това е единственият в света напълно запазен храм на Кибела. Вътре има над 30 надписа, които подробно разказват за жриците, поклонниците, празниците и даренията. Открити са статуи на самата богиня, на Атис и на римски императори, които покровителстват култа. Храмът е бил истинско религиозно средище. Тук се провеждали празниците дендрофории, ритуали на дърветата и атиси, свързани с смъртта и възраждането на Атис.